Мачнах се с една жена в Тиндър миналата пролет. И до ден днешен не знам кого всъщност срещнах онази вечер. В приложението се казваше Никол. На снимките изглеждаше нормално, нищо прекалено обработено. Просто симпатична брюнетка, която работи в маркетинг и обича туризъм. Писахме си няколко дни и тя изглеждаше много земна. Нямаше странни съобщения или усещания. Не ме притискаше за нищо и дори искаше да караме по-бавно. Честно казано, беше освежаващо в сравнение с другите съвпадения. След около седмица решихме да се срещнем за вечеря в сряда вечер. Тя избра ресторант в тихата част на града. Малко по-изискан от местата, където ходи обикновено, но нищо прекалено. Когато пристигнах и писах, че съм паркирал, тя не отговори. Чаках на входа, проверявайки телефона си на всеки няколко минути. Минаха 10 минути, после 20. Помислих си, че може да е заседнала в трафика. Писах отново, че съм вътре до рецепцията. Започнах да се чувствам малко неудобно. Изглеждаше, сякаш ме прецакват. Хостесата ме попита дали искам маса и казах, че чакам някого. Тя ми каза, че никой с името Никол не се е записвал. Минаха вече 30 минути и щях да си тръгна, когато един мъж влезе и се насочи право към мен. Беше на около 40 и няколко, небръснат, малко пълен, с черен свичър. Попита ме дали съм Тони. Името ми не беше в резервацията, така че се стреснах. Казах да, и той каза, че е братът на Никол. Каза, че тя не се чувства добре, но все пак искала да се срещне с мен и го помолила да ме вземе и да ме закара до тях, защото било близо и не искала да отменя срещата. Цялото нещо вече звучеше странно и затова го попитах, защо не ми е писала. Той каза, че опитала, но на телефона ти му е паднала батерията и не искала да проваля срещата. Тонът му беше спокоен и учтив. Не изглеждаше агресивен, но нещо не беше наред. Попитах го къде живее и той каза, че е на няколко пресечки и че е по-лесно да ме закара, защото тротуарите били заледени. Стоях там и се чудех. Част от мен се чувстваше гадно да откажа. Сякаш тя наистина е болна и засрамена. Но друга част от мен усещаше, че нищо от това не е нормално. Казах му, че мога да отида пеша. Помоли за адреса. Той каза, че е по-добре да ме заведе. Тогава нещо в стомаха ми каза да не ходя. Казах му, че предпочитам да отложим и тръгнах към изхода. Той застана пред мен, не агресивно, но достатъчно, за да ме спре. Каза, че Никол ще се разстрои и че специално го е помолила да ме доведе. Казах му, че ще й пише по-късно. Той ме изгледа няколко секунди, после се дръпна и каза «Приятна вечер», с тон, който звучеше повече като предупреждение. Излязох бързо от ресторанта и се качих в колата си. Заключих вратите веднага. Докато излизах от паркинга, го видях да стои отвън и да ме гледа. Тръгнах си, мислейки, че това е краят и че може би е било някакво недоразумение. По-късно същата вечер, около 11, телефонът ми извибрира. Беше съобщение в Тиндър от профила на Никол. Пишеше «Защо не дойде?». Отговорих, че брат й е дошъл и ми казал, че е болна. Тя отговори веднага, че няма брат. Всичко, за което можех да мисля, беше «Какво?». Казах и точно какво се е случило и тя спря да отговаря. Помислих, че и тя се оплашила. Опитах да заспя, но около 1 през нощта получих известие, че някой се опитва да влезе в имейла ми. После в банковото приложение и после в Инстаграм. Всичко в рамките на минути. Смених паролите си и включих всички защити. Първоначално не свързах това с ситуацията с Никол. На следващата сутрин проверих Тиндър, но профилът й беше изчезнал напълно. Около обяд получих съобщение от непознат номер. Пишеше «Трябваше да дойдеш с мен». Показах го на съквартиранта си и той ми каза да блокирам номера и да го докладвам. Блокирах го, но съобщенията не спреха.
Нови номера продължаваха да ми пишат. Всяко съобщение беше кратко и неясно, като «Видяхме те. Следващия път не ми губи времето» и «Сам си го заслужи». В един момент получих съобщение с пълното ми име. Не това от Тиндър, а истинското ми име. Не отговорих на нито едно. Същата вечер, докато бях сам вкъщи, някой почука на вратата ми. Седях на дивана и не можех да помръдна. След минута тишина имаше още едно почукване. По-силно този път. Помислих да се обадя в полицията, но бяха само 2 почуквания и не исках да звуча параноично. Погледнах през шпионката. Нямаше никой. Коридорът беше празен. Отдръпнах се и зачаках. След няколко секунди чух тежки стъпки по стълбите. На следващия ден се обадих в ресторанта и попитах дали някой като този мъж е имал резервация или е идвал. Казаха не. Попитах дали някой е стоял отвън. Хостесата каза, че сервитьор е видял мъж с качулка да се разхожда навън почти час преди да пристигна. Помислили, че чака някого, но той влязъл едва когато се насочил директно към мен. Не й казах останалото. Станало ми лошо, като осъзнах колко време ме е наблюдавал. Свързах се с полицията и им дадох номера. Не успяха да го проследят и понеже технически не е извършено престъпление, не можеха да направят много. Изтрих Тиндър, смених номера си и всички пароли. Нещата отихнаха за около седмица. После една вечер, докато изхвърлях буклука зад блока, намерих сгънат лист под дръжката на контейнера. Имаше името ми. Отворих го. Вътре имаше принтирана снимка на мен от онази вечер в ресторанта, как гледам телефона си. Снимката беше направена отвън, през прозореца. Някой ме е наблюдавал през цялото време. На гърба пишеше «Гледам те». Не можах да спя дни наред. Започнах да спя по приятели. Всеки звук ме стряскаше. Няколко дни по-късно проверих пак контейнера, но нямаше нищо. Станах прекалено внимателен към всичко около мен. В крайна сметка съобщенията спряха. Или просто спряха да се показват. Може би още ме наблюдават. Единственото, което знам е, че човекът, когото срещнах онази вечер, не беше брат на Никол, защото Никол не съществуваше. Някой беше създал целия профил от нулата. Някой я беше измислил, за да примами някого някъде. Някой е очаквал да тръгна с него онази вечер. И най-лошото е, че още не знам кой беше. От тогава не съм ползвал приложения за запознанства. Имам чувството, че е трябвало да изчезна онази вечер. И единствената причина да не стане е, че се доверихме инстинкта си в последния момент. След като през януари навърших 30 години, започна да ми писва да съм сам. Не бях имал истинска връзка от няколко години и исках отново да изляза на сцената. Винаги съм избягвал онлайн запознанствата, но накрая реших да стисна зъби и да изтегля приложението за запознанства Hinge. След няколко дни използване имах няколко съвпадения, но никой от тях не доведе до нищо. Една понеделнична вечер си стоях вкъщи и гледах футбол, когато получих известие от Hinge, че съм се свързал с момиче на име Ребека. Профилът ѝ изглеждаше напълно реален. Имаше снимка от работата си, кратко видео с приятели в бар, където играят дартс, снимка от концерт на открито и нормално селфи само на лицето ѝ. Стори ми се много привлекателна. Затова и писах. Скоро започнахме приятен разговор за работа и хобита. Тя изглеждаше готина и нормална. Затова я попитах дали иска да се срещнем в местен аркаден бар в петък. Тя отговори след известно време, около 4 часа по-късно. Към 1 през нощта най-накрая ми писа и се съгласи за срещата. След като плановете ни бяха уточнени, не чух нищо от нея цели 4 дни. До буквално 30 минути преди срещата. Тя ми изпрати съобщение, което просто казваше
идвам. В уговорения час стигнах до бара и веднага се изненадах колко празно изглеждаше мястото. Беше петък вечер в 8, а на паркинга имаше само 2 коли. Паркирах отпред. Почти веднага след като спрях, получих съобщение от Ребека, че има проблем с колата и паркира от другата страна на бара. Това веднага ми се стори изключително подозрително, защото от другата страна имаше само няколко контейнера и ограда, която отделяше бара от гората. Нямаше логика да е там. Опитах да й се обадя, но след едно позвъняване отиде на гласова поща. Затворих и веднага получих още едно съобщение от нея. Моля те, ела отзад и ми помогни с колата. Алармите в главата ми започнаха да звънят, но не бях напълно сигурен какво да направя. Изпратих и съобщение. Това не ми изглежда наред. Тръгвам си. Знам, че звучи малко глупаво, като се замисля сега, но наистина не знаех как да реагирам. След като изпратих съобщението, включих на задна и започнах да излизам от паркинга. Точно когато щях да изляза, 2 мъже с ски маски изскочиха зад бара и се затичаха право към колата ми. Не изглеждаше да държат оръжие, но нямаше да чакам да разбера. Натиснах газта и се прибрах направо до апартамента си. Когато се прибрах, забелязах голяма вдлъбнатина върху багажника на колата. Сякаш един от мъжете беше хвърлил голям камък по нея, докато бягах. Дори не бях усетил удара, толкова бях уплашен в момента. Обадих се в полицията и им разказах всичко, но в крайна сметка нямаше много какво да направят. Казаха, че ще ме уведомят, ако има развитие. Каквото и да значи това. Но от тогава не съм чувал нищо. Странното е, че това не ме отказа напълно от приложенията за запознанства. Защото предположих, че шансът да се случи отново е много малък. Въпреки това, сега съм много по-внимателен, когато се срещам с хора от такива приложения. И винаги се уверявам да се обадя или да направя видеоразговор, преди да се видя с някого. Спомням си онзи период от 2024, сякаш беше вчера. Дъждовни градски нощи, тясно жилище в малък блок и постоянният шум от тревожност в гърдите ми, защото държавният изпит беше само след няколко месеца. Живеех в малък апартамент в града с 3 мои приятели. Всички бяхме заровени в материали за учене, пробни изпити и емоционални сривове, маскирани като почивка за цигара. И както всеки друг стресиран човек на 20 и няколко, заседнал между задължения и изнемогване, реших, че ще е добра идея да се разсея с някой нов. Тогава го срещнах. Нека го наречем Димитър. Не знам дали беше от скука, самота или просто защото бях уморена да мисля за формули, но веднага го намерих за привлекателен. В началото беше чаровен, спокоен, забавен, отговаряше бързо, но не прекалено бързо. Сякаш беше усвоил перфектния баланс между интерес и спокойствие. Започнахме да си пишем всеки ден, после всяка вечер. И преди да осъзная напълно какво правя, вече излизахме, или поне нещо, което се усещаше като връзка. В началото Димитър беше всичко, което един нормален човек би искал. Уважителен, внимателен, добър събеседник. Говорехме с часове, докато лежах на тънкия матрак и гледах тавана, слушайки гласа му да изпълва стаята. Единственото странно беше, че никога не показваше лицето си. Твърдеше, че телефонът му е откраднат, а лаптопът няма камера. Първоначално не го поставих под съмнение, но постепенно започнаха да се появяват малки червени флагове. Най-големият беше начинът, по който тонът му се променяше, когато разговорът стане дори леко интимен. Изведнъж започваше да иска откровени снимки. Всеки път. Отказвах твърдо. Не се чувствах комфортно, особено онлайн. Казвах му го директно, но беше като да говориш на куче в разгонен период. Не, по-лошо, защото той знаеше точно какво прави. Карахме се за това. Често. Той настояваше, аз отказвах, той се цупеше. Понякога се извиняваше,
Понякога уж уважаваше границите ми, само за да поиска отново на следващия ден. Цикълът стана изтощителен. И въпреки всичко, аз все още исках да се срещнем. Да видя дали тази връзка е истинска или просто си въобразявам. Но всеки път, когато предлагах среща, той имаше извинение. Винаги. Задачи, заетост, не се чувства добре, графикът му е пълен, не е в града, семейни ангажименти, спешен случай или класическото «скоро». Винаги скоро. Но това скоро никога не идваше. И някъде между късните разговори, извиненията, постоянния натиск и усещането в стомаха ми, нещо в мен се промени. Нещо не беше наред с Димитър. Усещах го, още преди да си го призная. Приятелите ми ме предупреждаваха седмици наред. Всеки път, когато избягваше среща, всеки път, когато даваше неясно обяснение, всеки път, когато настояваше за снимки, но не показваше лицето си. Той изобщо не се показва на видео, дори за секунда. Аз само вдигах рамене. Телефонът му е откраднат, лаптопът му е счупен. Те ме гледаха, сякаш вярвам в еднорози. Ако наистина искаше да те види, щеше да намери начин. Знаех, че се прави, но продължавах да го защитавам. После дойде декември. Седмици преди Коледа. С онази смесица от надежда и отричане. Поканих го да дойде, да се запознае със семейството му. Той каза да, веднага. За първи път повярвах, че всичко ще се оправи. Но ден преди срещата всичко се разпадна. Обади се. Дишането му беше накъсано. Плачеше. Можем ли да поговорим? Тогава каза истината. Бил е фалшив. Снимките фалшиви. Името фалшиво. Всичко лъжа. Светът ми се срина. После ми изпрати истинската си снимка. И тогава всичко си дойде на мястото. Когато му казах, че искам да скъсаме, той избухна. Обвини ме, манипулира ме. После започна да моли, да се извинява, да обвинява, всичко наведнъж. И тогава каза: моля те, поне ме остави да дойда за Коледа. Отказах. Блокирах го. Мислих, че всичко е свършило. Но не беше. Почти година по-късно получих съобщение от него. Как си? Игнорирах го, но съобщенията не спираха. И когато отворих чата, видях снимка, предната част на къщата. Паника. Заключих всичко. Обадих се в полицията. Тогава чух почукване, после удари. Той беше там. Викаше името ми. Молеше да отворя. Стоях неподвижна. Докато операторът повтаряше «Стой на линията». След минути полицията пристигна. Арестуваха го и тогава чух думите: държал е нож. Кръвта ми замръзна. Дошъл е до дома ми с нож. Не знам какво е щял да направи, но всички възможности бяха ужасяващи. Казах всичко на родителите си. Те ме скастриха, но ме прегърнаха. И до днес думите «той държеше нож» ме побиват тръпки. Никога не съм бил голям фен на приложенията за запознанства. Може би малко в колежа. Главно, когато просто се забавлявах. След това съм бил във връзка от около 4 години, която не провървя. И честно казано, вече не знаех как да флиртувам. Сякаш бях изгубил усета си. Затова бях известно време в Тиндър. Просто да проверя как стоят нещата като ново необвързан. Излизах често с приятелите си, но когато дойде време да започна да търся нещо сериозно, очевидният избор беше сериозно приложение за запознанства. Всички препоръчваха Тиндър за намиране на качествени жени, така че се регистрирах. И още в първите дни имах няколко съвпадения. Едно от тях беше много красива жена на име Джена. Ниска, италиански тип. Черна коса, тъмна кожа. Личеше си, че тренира. Веднага си паснахме в чата.
След около 10 съобщения от двете страни, тя ми поиска Инстаграма. Каза, че мрази да отваря и предпочита да си пишем там. Дадох и го. И секунди по-късно получих заявка. Потребителското име беше нещо като Джена Хикс, едно с много А. Имаше около 2000 последователи. Следваше около 200 души. И имаше само 2 публикации. И двете бяха селфита в огледало. Изглеждаше добре. Имаше много харесвания и коментари, но всички бяха от мъже. Имаше и стори. Беше във фитнеса. Пак селфи. Тя ми писа веднага и продължихме разговора там. Говорихме за фитнес, пътувания и се оказа, че имаме доста общо. Изненадващо. Решихме да се видим същата вечер за по едно питие. Каза, че е в същия град. Уговорихме се за 21 часа. Познавах бара добре и реших да отида по-рано. Мястото беше леко пълно, но имаше свободни места на бара. Седнах. Беше около 20:50. Барманката ме поздрави и ми направи еспресо мартини. Отпих. Писах на Джена, че съм там и че няма проблем да не бърза. После разгледах профила и по-внимателно. Отидох на отбелязаните снимки. Нямаше нито една. Прегледах коментарите. Нито един от жена. Само мъже. Започнах да се чудя дали това не е червен флаг. Тогава един мъж седна до мен. Поздрави ме. Аз кимнах, но той продължи разговора. Попита дали идвам често. Тогава го огледах. Около 38 години. Леко прошарен, малко пълен, с брада, която трябваше да обръсне. Не го познавах. Казах му, че идвам от време на време. Той ми подаде ръка. Представи се като Роб. Не бях в настроение, но се ръкувах. Барманката дойде и каза: най-накрая реши да си вземеш питие. Той се засмя странно и това ме накара да се замисля. Дали вече е бил там и просто се е преместил до мен. Писах на Джена. Помощ, този странен тип май ме сваля. Но видях, че предното съобщение не е прочетено. Попитах дали идва. После проверих кого следва. Не следваше нито една жена. Само мъже. Това беше странно. Дали не бях измамен? Опитах бе и се обадя. Не вдигна. Вече беше след 21 часа. Отворих. Профилът ти беше изчезнал. Да, измама. Поисках сметката. Роб попита: тръгваш ли вече? Казах, че трябва да тръгвам. Не исках да му обяснявам. Честно, вече ме дразнеше. Продължаваше да говори. Дори ми каза да остана. Хубавите момичета идват по това време. Бях кратък с него. Казах довиждане на барманката и тръгнах. И тогава усетих силна хватка на китката си. Обърнах се. Той ме държеше. Извиках: какво правиш? Хората се обърнаха. Той се наведе и прошепна: аз съм Джена. Съжалявам, не си тръгвай. Почувствах се отвратен. Сякаш исках да повърна. Измъкнах се и излязох бързо. Качих се в колата. Пътуването до вкъщи беше тихо. Не пуснах музика. Не звъннах на никого. Просто го осмислях. Когато се прибрах, легнах и гледах тавана. После отворих Инстаграм, за да блокирам профила. Но той вече ме беше блокирал. Или изтрил акаунта. Опитах се да забравя. Пуснах телевизора. Казах си, че утре ще го разкажа. Изгасих лампата. И тогава силен удар по прозореца. Щорите бяха спуснати. Не виждах нищо. Не казах нищо. Просто гледах. И тогава чух глас. Мъжки глас. Повтаряше името ми. Тео. Отново и отново. Не реагирах. Но той знаеше, че съм вътре. Виждаше светлината от телевизора. Може би ме е проследил. Продължи да повтаря: Тео. Поне 10 пъти. После спря. Останах в стаята си цяла нощ. На сутринта вдигнах щората и видях бележка отвън: ще те наблюдавам. Не излязох от апартамента целия уикенд и се преместих няколко дни по-късно.